медитирам. И аз така мислих, между другото. Силви, ти си наред, заповядай. Въпрос за съвместимост. Целуваш ли се на първа среща? Да или не? Ами ние вече с Алекс сме имали първа среща и не сме се целували. Не това, друго. Не такава среща, друга среща. Като цяло на първа среща. 3, 2, 1. Да. Да, имаме Да. съвпадение. Ако сега отидем на среща с Алек, той ще види, че наистина този отговор е верен и имаме съвместимост. Те отново дойде твой ред. Заповядай. Така. Айде! Хвърлих 3, което означава пай в лицето. Просто реших да отмъстя. Трябва да отмъстя за някои грозни клюки. Това беше много силно. Ами съпругът не я полея надолу. Аз не се ядосвам на нея, защото въобще не я смятам за човек на моето ниво. Не я смятам за конкуренция. 6. Едно. 4. 6. И отново се падна поле за съвместимост. Аз съм момиче с късмет. Денят ти започва с една дума. С Митка. Обръщайте. Нямаме съвпадение. Найс! Кафе срещу целувка. Представям си деня ни как започва. Аз се събуждам преди него, правя му любимото кафе, а той ми благодари с целувка, така че според мен и тук имаме сходство. За него е кафето, целувката е за мен. Не можеш така. Въпреки Аз го това, събуждам с кафе, две той ме полета целува. назад, Маги. Заповядай 2 полета назад. Маги за мен е доста фалшив човек. И също така, просто колкото познавам Алек и Маги, те са напълно различни. Маги е човек, който обича лукса, който би си представил излизане по луксозни ресторанти, хубави дрехи, скъпи екскурзии. Доколкото Алек ми се струва доста по-земен човек, авантюрист и не си пада по тези неща. Избери играч, който да се размени с друг. Можеш да избираш от абсолютно всички. Включително и момичетата, които не играят в момента. Ще изкарам Маги от играта. На мястото ще дойде Надежда. Маги, заповядай на дивана. Надежда, заповядай в играта. На нейното място. Да. Най-вероятно вече няма и да стигна до играта. И няма да имам шанс за вечера с Алек. Едно, 2, 3, 4. Избери играч, който да се размени с друг. Значи избирам Тея да се размени с Милена. Ако има нещо, което обединява всички момичета в имението, това е да ме държат далеч от Алек. Ще вкарам Кияра на мястото на Вики. Много ви е страх. Всички умираме от страх от тебе, Вики. Ама само на тебе ти се иска да е така. Продължаваме с Надежда. 3. Въпрос за Алек. Йоана изкара мен, но вкара Надежда.